Хора, сложихме му и допълнение. Брат, какво? Ау. Какво правиш, човек? Мале. Ти беше пранкнат. Мале, сега ще видиш кой ще пранкнат. Хора, вижте докато спа какво ма правят. Ще има отмъщение. Стига, бе, стига. Спирай го това, бе, брат. Аз си пълъв. Хора, тъй като ма пранкнаха, сега ще има отмъщение, защото целият бях в пияна за бръснене и даже сега още ми е мокра косата. Минаха са вече сигурно половин-един час, сега пак се измих. И сега, ето го на Таню, на моя братчет Таню се казва айфона. Сега ще мана калъфа. Ето махам го. Чайте се, че тук ще го оставя. И ще му намокра калъфа, без да видиш, ще си слова ръката е така. И ще кажа, че някой му е писал. Ще поштуре, защото му е нов. Айде хора, абонирайте се за канала, защото правим луди работи. Таню, някой ти пише, бе, брат. Някой ти пише. Някой ти пише. Някой ти пише, бе. Това е калъфа. Брат, пак ме калъфа. Добре, хора. Чуйте го, хора. Вижте. Няма да ти отворя. Спираме, хора, че това е просто тотал щета, хора. Аре, чао. Абонирайте се за канала. Хора, стрил съм се. И да ви кажа, че ще го изплашвам. С 2 топки ще го целя. Хайде. Първата камера включена. Да включа и другата само. Втората камера включена. Ти беше пранкнат! Ти беше пранкнат! Брат, един часа не мога да се наспа, разбери. Ти беше пранкнат! Ама, разбери. Ти беше пранкнат! Хора, спи ми се 1 часа през нощта. И той го прави. Остави ме да спи един път нормално. Не може. Хора, тъй като ме пранкна с тези топки, сега и аз го пранкна с тях за щупения екран. Тази топка ще изтръскам в земята и се едно съм я чупил. Вижте даже тук, чайте да го пусна. И вижте как изглежда сега. Все едно съм го щупил. Хора, в момента часът е 1:57, ще ви излезне някъде. Ето го Таню, ето там спи и сега да го правим. Така, хора, сега гасим. И гледайте. Само една лампа с светната, там е там. И сега, вижте точно се побира. И сега. Мале! Таню! Телевизора! Таню! Таню! Таню, брат, телевизора! Таню! Таню, телевизора, бе! С топката го чупих, бе! Таню! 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 Чупих телевизора, брат! С топката е тука! Брат, много извинявай! Таню, брат! Мене, чупих телевизора! Виж, значи игра си топката и я фърнам от там. Тука и тя се одря тука.
Таня, брат, извинявай, ама... Ти беше пранкнат. Чайте първо да светнем лампата, хора. Сега, хора, мислим, аз Таня да се стиснем ръцете и да спрем, нали, да се пранкваме, защото вече прекараме. В момента е почти 2 часа сутринта и мисля да спрем. Чакай. Само да ни се абонирате, само да ни се лайкнете, само да ни коментирате, ще има... Хора, сами го чухте, абонирайте се за канала. И да. Като цяло, аре чао, хора, това беше от нас.